Докато чакаме сиренето, решихме да направим палачинки. Сега ще ви покажем как се правят палачинки. 1 кг брашно, 2 яйца и около литър и половина мляко ще сложим. И щипка сол. Слагам около 2 лъжици малки чайни лъжици сол, млякото, яйцата, и сега разбърквам. И сега миксер или с пасатор, няма значение. На мен по-ми е удобно с пасатора. Ми се стори много гъста, ще се наложи да добавям още мляко. Или пък може и малко вода. Сега проверявам за консистенцията. Според мен трябва още малко вода или мляко. Колкото по-рядка е сместа, толкова по-тънки ще станат палачинките. Добавям сега малко вода. Пак проверявам. Да. Тази консистенция трябва да се получи. Идеалната консистенция за палачинки. Ето, идеалната консистенция за палачинки. Мазнина ми трябва за тигана за палачинките. Първо на висока степен 9, после постепенно намалявам на 7. Слагаме на чайна лъжица мазнина. Това са любимите ми чинии за палачинки. И втората ми любима чиния. Че е готова, мазнината загря. Пак слагам малко мазнина, да не се залепи. Не се отлепи, още не е готова. Готова. Първата палачинка е готова. И първата палачинка винаги е за шефа. За шеф-готвача. И аз пробвам сега как е станала на вкус. Ето я първата палачинка. Уха, е чудесно. На вкус е много добре. Чудесна палачинка. Ето ги палачинките. И така ги правим ние палачинките. Нашите домашни палачинки според мен са най-вкусни.